Росица Проданова е най-яката госпожа. С усмивка и ентусиазъм тя винаги ни поощрява. История и география, всичко й е лесно. С нея всеки урок става интересно и чудесно. Росица, Росица, нашата звезда. С теб ученето е забавно всеки ден, ура! Росица, Росица, с усмивка и чар. С теб урокът минава бързо и не е никакъв кошмар. Древни царства и морета далечни, с госпожа Росица всичко става ясно и лесно. Карти, дати, събития, всичко помним с лекота. С нея историята и география са истинска магия. Ученето е забавно всеки ден, ура! Росица, Росица, с усмивка и чар. С теб урокът минава бързо и не е никакъв кошмар. Обичаме те ние с малките сърца и пожелаваме весела коледа.